времето. Включи ли В се? момента е доста хладно, ма тук до реката. Там Да, не точно. знам как е. Там малко по-дълго. То Искам нямаше да ли слънце преди. Там си имаше жега, но много. Слушай, ако не вали сега е перфектно за игра. Аз след сега поне съм вързан. Може би е леко твърде топло, ама това е проблем само за Ани. Не, това не ми прави. О, брат. Come here, baby. Това ще видим тук. Не, не майка. Ники. Ники не се прави. Гал, Между скоро това ще вали. Виж как Пат хладно. е много лако. Ники, спри се, много сме нападени. Скоро ще вали днес. Мале! Как Брат, лаги? Защо лаги? Не, няма. Забравя се ще. Бог ме ако ти звъни. Иди. Минахме го! Да, ама лаги на много. брат. Че хората че да говорим по телефона. Това Ало? Добър ден. Вашето лице е Румяна Станкова. Извинете. Как каза? Румяна Станкова от името на Ади. А, Може да е кликбейт.